искам да ви представя и самите участници. Така, под номер 1 жребия определи на 26 години 115 кг от град Пещера Иван Рянков. Искам да чуя вашите аплодисменти за него. Успех, Ванка, пази се от контузии. Така. Под номер 2 на 24 години 110 кг от град Бургас Димитър Банев. Силно аплодисменти искам да чуя за него. Номер 3. Жребия определи на 24 години 110 кг от град София колоритния Аспарух Тотев. Още малко да ми дигнеш микрофона. Благодаря ти. Номер 4. 32 години 141 кг от град Бургас Юрий Божанов. Представител от град Стамбулийски на 33 години 120 кг Атоя Сапрянов. Представител от град Балчик на 24 години 90 кг Живко Господинов. Силно искам да ви чуя за тях. Браво! На 27 години 140 кг от град Червен бряг Петю Христов по номер 7. На 41 години 140 кг от град Козлодуй Тихомир Трайков. И не на последно място, ревностният бранител на стълбичката, нашия дебютант, можем да кажем, това е трето състезание за него, 100 кг на 19 години от град Пещера, Станимир Тодоров! Момчета, успех ви пожелаваме, пазите се от мокрото време, защото настилката наистина не е добра. Така, не забравяме и да ви представим председател на Българската федерация на силовите атлети, главен съдия на това състезание Мирон Юрданов. Връчвам микрофона да каже две думи, преди да съм го окупирал. Здравейте, радвам се, че в това дъждовно време сте тук да ни подкрепите. Тази проява нашата е и част от кампанията Силните срещу дрогата на Българската федерация на силовите атлети Ironman. Седми кръг се пада този в Пловдив. Надявам се да стане традиция, както и този бирфест да се разрасне. Така че приятно гледане, малко времето е неподходящо за всички ни, така че се надявам всичко да мине нормално, да няма контузии и да може да проведем състезанието. Надявам да спре да вали все пак.